както разбрахте, ниска избирателна активност. Ние продължаваме по темата и това, което показа тази генерална репетиция преди предсрочните избори на 11 юли. Разговорът продължаваме с Цветозар Томов, който е говорител и заместник-председател на Централната избирателна комисия. Добро утро. Добро утро. Чухте в прякото включване представителя на Общинската избирателна комисия. Той каза страх от машините. Така той определя тази ниска избирателна активност и отделно от това отпускарски сезон. Лято е. Очакваме ли това да бъдат фактори и на изборите на 11 юли, господин Томов? Със сигурност ще бъдат фактори на изборите на 11 юли, но към момента ние нямаме възможност да потвърдим или да отхвърлим хипотезата, че страхът от машините е причина за ниската избирателна активност. Първо, защото да, Благоевград активността беше много ниска, но имаше места другаде в страната, където имаше висока активност, също се гласуваше с машини. Да кажем, в Памидово 70%, са гласували 65%, имахме в Жълти бряг, мисля, Ракиво 55%. Тоест различна картината по места. Второто нещо, в самия Благоевград имаше хартияни секции, в които също активността беше много ниска. Ще видим. Важно е хората да преодолеят този страх. Мисля, че повечето хора, които вчера излизаха от секциите след като са гласували, до известна степен го бяха преодолели. Установяха, че не е толкова сложно, не е толкова трудно, може да се гласува. Колко време отне средно, след като вече не говорим за експеримент, каквито вие правихте няколко пъти в рамките на предходните седмици, имате ли представа колко време отнело на хората средно? Аз в Благоевград не съм бил вчера, но бях в Ясен и минах през Ясен и през Ракево в Северна България. Бих казал, че с много редки изключения хората се справяха в рамките на една минута. Господин Томов, няма как да не обърне внимание на случилото се в Сърница. Машини отказват да работят при високи температури, охлаждат ги с вентилатори. Доколко тези машини са предвидени да работят на по-топло време? Ние нямаме точно такива сведения за случката в Сърница. В Сърница, между другото, имаше две машини, гласуването не е прекъсвало и въпреки сравнително високата активност. Пак повтарям, нямаме такива сведения. Двете машини са били изправно за работа целия ден. А защо тогава машините са спрели своята работа? Доколкото аз имам информация, едната машина не е била натоварена. Не е била натоварена въобще? Имаше две машини в Сърница. Гласуването е минало нормално, не е имало опашки. Нямам какво повече да кажа по въпроса. И как се пак обяснявате поведението тогава на хората, които купуват вентилатори, за да ги охлаждат и очевидно последствие машината е продължила своята работа? Значи не съм технически компетентен да преценя дали е трябвало да се охлаждат машините. Жегата ли е причината? Ще търсите ли отговор на този въпрос? Защото 11 юли лятото да, ще е още повече в разгара. Разбира се, 11 юли може да има и по-горещо време. Но пак ви казвам, нямам категорична информация, че машината е прегряла и заради това не е била използвана. Все пак, за да не се останеме само на това, че машините са тествани в други държави, че са използвани в държави с по-топъл климат. От тази гледна точка, дали сме наясно с техническите характеристики, какво пише, до каква работа са предвидени те и пригодни да работят? Знаем ли? Освен, със сигурност най-малкото можем да го разберем. Извинете. Ще проверим този въпрос. Тази информация се появи вчера след обяд. Но нямаме и такива оплаквания от другаде в страната. Все пак бяха използвани над 180 машини вчера. А времето беше еднакво горещо навсякъде. Не го мисля, но казвам го като лично, не го мисля като някакъв сериозен или най-малкото застрашаващ изборите проблем. Въпрос е дали имате и план Б, ако това се случи при много повече машини. Планът Б съществува навсякъде. При невъзможност да се използва машина, навсякъде има готовност да се проведе хартиено гласуване. Господин Томов, влизаме и в друг един детайл. Виждаме, че хората буквално така донадграждат системата със свои решения, слагат стрелки на картата, които да указват как точно трябва да бъде поставена тя. Това законно ли е? Защо го правят? Очевидно хората се сблъскат с проблеми от такова естество. Не влияе върху тайната на вота, следователно не е незаконно. А защо не беше предвидено преди това от самата комисия? Очевидно е проблем. Аз и сега мисля, че то не е особено необходимо, но ако помага на хората, не виждам нищо лошо. Устройството, където трябва да се, слота, в който трябва да се постави картата,
излъчва мигаща светлина, така че избирателите е сравнително лесно да се ориентират къде да се сложат. Направи ми впечатление в Ясен специално, но и в Ракево, че секционните комисии се справяха добре и чисто с задачата да инструктират хората, докато гласуват тези, които имат затруднения, стойки срещу тях на достатъчно голямо разстояние, за да не им пречат и да не се вижда тайната новата. Обясняваха какво ще им покаже машината, по какъв начин да взаимодействат с нея. Не навсякъде обаче това беше така. Вероятно не навсякъде. Бива, споделям лични впечатления. Да, защото ние вчера видяхме кадри пак от малки населени места и от села, където хората, инструктиращи гласуващите, буквално стоят до тях и няма как да не това видят. Това не бива да се прави. Ако се случи? Нека го кажа публично. Може да бъде инструктиран избирателя, който гласува има затруднения, като член на секционната комисия стои срещу него на разстояние поне 2 метра, за да няма никаква видимост върху вота и също така да не задава никакви въпроси, които могат да бъдат възприяти като въпроси, които изискват информация за това какво смята да прави избирателя, за кого смята да гласува. Господин Томов, нека още веднъж да обясните логиката машините да отказват след 5 минути, в които не са активни и в които очевидно гласоподавателят се чуди или не може да се справи с нея. Ще се справят ли възрастните хора с тези 5 минути? Какво? 5 минути и половина. Значи всички тестове, които направихме, при тях бяха обхванати няколко стотин души, показаха, че най-продължителното време, за което човек се справяше в тези тестове, това беше човек на близо 100 години, беше 4 минути и 11 секунди. 5 минути и 30 секунди, мисля, че времето, след което машината се самоизключва, е време, което се оказва достатъчно дори за най-неориентираните хора да положат вота си. Освен това, ако избирателя не успее да гласува за 5 минути и половина, секционната комисия може да му даде възможност за втори опит. Вота зад границата, тъй като вие сте лично ангажиран с изборите зад граница, от ГЕРБ изразиха опасения в края на миналата седмица на пресконференция, че машините зад граница още не са налични. Така ли е, господин Томов? Не, не е така. Машините са налични и мисля, че от днес започва транспортирането им зад граница. Кой ще отговаря и кой ще ги обслужва технически? Също въпрос, който беше повдигнат. Ще отговаря за транспортирането Министерството на външните работи. Логистиката се обслужва от Сиела Норма. Въпросът е специалистите, които ще имат достъп до тези машини. Софтуера за чужбина готов ли е? Да. Колко машини точно, можем ли да кажем сега бройката, колко машини зад граница ще бъдат използвани? 421. Ще има ли време и в чужбина да се направят тестове и да се запознаят хората там, пък и представителите на комисиите, които ще съблюдават? Каквото можем, ще направим онлайн в следващите 10 дни. Ще стигнете ли и до най-отдалечените места, като машини в вота зад граница? Да, навсякъде ще стигне. Навсякъде, където е предвидено да има машина гласуване, ще има машина. 13 дни, господин Томов, остават до изборите. Какви са вашите опасения? За какво ще стигне или няма да стигне времето до вота? Нещата ще бъдат напрегнати до последния момент. Въвеждаме нова технология. Това няма как да не създава напрежение. Специално за гласуването извън граница имаме практически удвояване на броя на секциите, в които се гласува извън страната. Това също създава напрежение. Провеждаме избори в летния сезон, когато много хора са в отпуск. Все неща, които наистина очертахме в началото. Благодаря ви много за това участие. Продължаваме да комуникираме активно и с Централната избирателна комисия, с вас и с вашите колеги, за да наистина осигурим една добра информираност на хората. И тъй като поглеждаме вече към месец юли, който